в днешният епизод на Doors съм 100% сигурен, че ще успеем да минем 50-то ниво. Разбира се, за да разберете дали това ще се случи, трябва да изгледате епизода. А преди да ви оставя с него, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И разбира се, ако сте в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, до вечера ще бъда наживо в Twitch профилът ми и ще играем GTA 5 онлайн с вас. Ще играем RPG-та срещу инсърджанти, онези старите модове, сумута и други. Линк към профилът ми там долу в описанието. И последно нещо е, че искам да благодаря на партньорите ми от WinBet, че ми предоставят моя промокод в техният сайт. Ползвайки него при първоначален депозит, може да получите бонуси до 100%, което са 200 лева или евро. При вторичен бонус до 50% и при трети отново до 100. Разбира се, вие не играйте казино, ако сте под 18, а линк към техният сайт ще откриете долу в описанието. А сега да видим какво ще се случи. Е, давай, давай, чакай само 2 секунди, чакай, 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 не бързай, не бързай, не бързай, бе. Ето сега, 2 секунди, 3 секунди, 4, 5, 6. Ти наобратно или не наобратно броиш? На където ми падне, стой малко. 100 лефна, бе. Я, патка. Пак ти готината патка, брат. А вот тук съм, любимият... Свари майка ми, човек. Кво каза? Викам, тук съм, любимия ми номер ми направи майка ми. Като почваме да снимаме и да почне да чисти рутера. Значи влиза в стаята и започва да ти чисти рутера. И той е в тяхната стая. А, и ти прекъсва интернет. Да, не. Чисти тя като търка и вадне кабела отзаде. Тъмън броиш, човек, и изведнъж изчезваш. И викам, Тос, кво направи? Се, брат, много лоша грешка направиш, че взех бомбонче да си смучи, докато играем. Какво смучеш, за бога? Е, от тия бомбончета дете ти ги дадат след като си в някой ресторант. И ти си ги събираш у вас ли? Събирам си ги у нас в една стъклена паничка, брат, и си ги смучка. Не, ти си... Човек, какво да ги прави иначе? Не мога ги смуча наведнага. Аз си купим витамини в началото. Тека ти дават 4. Защото днес съм сигурен, че... Защото днес съм сигурен, че ще успеем да го минем. Тялото не, ще минем до 60-80 нещо такова. Надявам се. Крайно време е. Чакай да увелича звука, така да го намаля. Че ушите ми... Абе, Василе, бе! Забрай ли къде ключа на стената? Аз търся пари. Аз още в началото искам да започна да ги тараша тия... Ти затова винаги в началото имаш повече от мен, не хмастио. Не! Мастия! Ти си пияницата, не аз! Бич, не съм се напил от 2 дена. А, добре. А, знаеш от кога? Никога. Еми тогава? Е, то 2 дена е като никога. Да, добре. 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 Мале, ако съм така, аз когато започна да пия, ще не правя да доста дрънг стримове. Още си пречистен човек, не дей така. Дори не си го помисляй. Е, човек, все някога ще почна, са... Не може пък никога. Предполагам. Всъщност може, де, ама... Може? Що да не може? Винаги може да си пиеш сокчето. Капи, брат, знаеш... Да, да, и на сватбата с жена ми, с какво ще си дадем на здраве? Еми, с безалкохолно вино, де да те знам. Вау! Да знаеш, че тя ще иска със сигурност. Какво става, бе? Е, тя ще пие с алкохол. Ай, ще умра от срам. Няма, давай. Те даже съм сигурен, че родителите ще се кефят, че не пиеш алкохол. Е! За единия път може и да близна. Той само един път трябва. Ти трябва аз. Дали? Не мисля, че първият път ще ми хареса. Първият път няма ти хареса, но ще ти стане по-любопитно и ще опитваш се повече и повече и накрая ще почнеш да си подпиваш. Добре. Когато играем Дорси си говорим за алкохол. Ми, айде, отваряй! Виж, къде сме, брат? Виж каква мазя сме, как да не си говорим за алкохол? Гледай, шо вино има. Е, аз не съм долу. Отвори вратата! Пътувам. Ама... Аз си отворих, ти си я закл... Не съм пипал. Не, пипал си след мен, тапунгир. Не съм, дори не съм слизал. А, ей, сега ще тракна. 12-ти номер. 12-ти номер е празен, имаме шахта. Опа! Може ли да се пича в тази игра, защото май
Ти винаги си тичаш. Не, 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 не можеше. Това всеки път го забравяме. Абе, до сега не е имало нито едно чудовище. Катревеш, че няма. Къде бе? Охо! Идва бе! Не го чух, човек! То мигна, не е нужно да го чуеш. Еми, на моя екран не мигна. Чакай малко, къде си, маняк? Къде? Ами напред е хода. Добре. Тук е пълен мрак, надявам се това пс, да не се покаже. А, виждам го, мале, че ме стресна, а това ще ме стресна, майка ти суха. Добре, давай насам. На тука. Ето я вратата. Е, че ме каца по краката. Гнусна гадинка, мръсна. Е, убили я? Е, погледнах го два пъти. Значи си го убил. Не ти е свалил хелт. Чакай малко. Ключ. Че ми потече носа. Аз ти казах. Защото като кихна веднъж и това ми е. Пари, пари, пари. Не бе, не бе, не бе, не. Къде ти тръгнал да ми казах, като няма мене? Какво стана, бе? Пая кучкафа. А, охапалите. Ох, човек, изобщо не го очаквах, разбираш ли? Направо ми бръкна здравето. Аз очаквах черната гадинка толкова рано да ми се покажа на газа. Е, защо рано? Ние сме на 20-та врата. Говоря под рано точно на вратата, като вляза. Влизай. Чакай, искам да го видя, откъде ще дойде. Откъде може? Да го... Черна гадина мръсна. Добре, черния, излизай. Аз ако е заедно ще ти кажа, бе, спокой. Това, ти, моя най-добър приятел. Рано, плюс това, като е толкова рано, няма как да бъде зелено май. Има, има. Нарандам е. О, пари! Надушвам пари. Така, надясно, 22-а стая. Няма да се притесняваш. Всичко е точно за момента. Не, не. Ухапал те, това не е много точно. Човек, вземи точно 5% от кръвта. Айде пак, нямаме запалки. Имам, имам, аз имам. Стой. Стоя във за те, пази ме да изпълнам. Търся изхода. Ключ ни трябва за изхода. О, бе, човек, тъпата ти глава ми изкара къла. Моята ли? Да. Въй. Слезах под легото без да искам. Излизай. Ухапаме, не го виждах. Къде е, бе, викарах с камерата навсякъде. Вземи половината хелт, гнусна мъстия мръсна, бе, защо, бе? Еми, тук сме изпуснали стая. Къде е тоя ключ, бе? Запалката ми скоро ще изтече! О, да не ми е на главата бил. 360 трябва да направиш. Запалката ми изгасна. Аз правя 360, ама то може да е бил над мен. И брат, къде е ключа? Не го виждам и аз. Оу, не. Много се забавихме тук. Намерих пари обаче. Тропа, бе, тропа мастията. Намерих лепека и се хилнах. Добре. А! Той е в часовника топа. Чакай малко, чакай малко. Отивам на светло за една секунда. Добре. Трябва да си увелича играта, че не чувам псъткането. Боже. Намалил съм си робокса и... Намерих ключа. Добре, разгеле, давай. Само ти загуби хелта, ама малко върна. Давай, пред вратата съм. Ето те, няма да ме хапеш този път. Брат, тебе те захапаха 1000 пъти, това е защото имаш много глави. О, да, верно, по-трудно. Ама чакай, така трябва да имам по-хубава видимост. Мхм. Кьорчо. Те като са... Три късогледни глави, то... Абе, няма ли кюлче злато, да. То ти като си сляп. На кюлче злато. Колко пари имаш? 235. Уу, ти си с 90 над мен. Еми предвид, че половината пари всички те ги взети. Аз само кюлче взех и там е нещо. То това е достатъчно. Аре бе, не мога да отворя най-долната шкафка. О, ключа намерих. Аз го взимам. Как ти бе? Еми, чакай, ключа ли? Не взе половината хелт. Е хубаво, ама аз взех ключа. Поне няма да го търсим. Аз ти горе залепенка бе, не кюлче. Казвам кюлче. Е, взима, аз имам хелт, купил съм си споко. А, добре. Това не го мисли. Аз, три пъти аз мога мисля, да че следващия клип ще спечелим, за това този път нищо не купих, защото съм сигурен, че няма да успеем. Как че? Човек, миналия път стигнахме до писането 50-та. На това. Да, ти го написа и нищо не стана след като го написа, защото нещо... Защото не го бях активирал като хората. А мене хората от чата ми бяха написали май, че това не атакува докато... Докато въвеждам кода, което не знам дали наистина е така, така че ще ми се доверя. Мисля, че не е така. Не ми звучи логично. Ти на къде, къде си? Ай, вече имам 200. Аре напред. Каскам. Каз по този коридор. А, не бъркай шкафовете, не бъркай!
Бързо към изхода да... А! Някъде! Добре, изплаши го, мае! Пръска, не го виждам! Да, да, на, на главата може, точно да, на тебе. Да, да, и на мене ми беше на главата. Опа, а не отваряй... Да, да. Дай да напуснем тази стая, възможно най-бързо. Не мигна ли? Не, не мигна. А, добре. Сега мигна, справяй се. Е, твоята майка! А. Монстър, излез просто. Ада ми идва! Излез, бе! То нямаше нищо! Как бе? Е, а, сега имаше нещо. Бле, върни се в стария! Па правя. Малей! Това ти излизай. Добре. Брат, то защо ти имаше... Да умра. Имаше само един гардероб и поради тази причина не се е спал на май. На Макс и отца. Айде, добре, аз съм на Макс почти. Намерих си и запалка. Супер, аз. Тука ще ни трябва запалка. Това е. Давай тука на тъмното да не седим. Скипвай тоя рум. Бързо. Скип, скип, скип. Какви са тия саундове? Не са от мен. Със сигурност не ми кар корема. Пак мигна, да знаеш, че най-вероятно ще има чудовище. Ами то наближаваме вече стата за чудовище, как да няма? Чакай, чувам нещо. Така? Чувам Годзила, бе, брат. О, не. Скри се! А, не, това са очите, това са очите. Да. Еми... Дръпнах шалтера, айде идвай тук. Чакай, че си изгубих. Мигна, мигна! А, не, път, няма очите. Спокойно, бе, брат, очите са. А, не, бе, аз не ги видях очите предварително. Е, бутна секцията, какво направи? What the fuck, що са толкова зли, бе? Насам. Не са зли. Чакай, тук мога да лутнеш без проблем, няма нищо ти стане. Добре, най-вероятно сега ще се спавнат, да знаеш. Да, да. Би трябвало. А, подсказвам. Моля те след весината светлина, моля. Да, да, ама ако няма, я казвай. Добре. Знаеш. Ма не е сега. А. Ето го. Всеки път го правя. Ела бе, змей. Къв змей, бе. Как ти грозния Фортнайт? Тичай! Така, мръс на газ. Опа. Стани. Дясно. Надясно. Добре, че ми подсказа. Дясно! Надясно пак да. Брата, да не се отваря! Мале на коса! Няма добре ще. Мога ми викна отзад, ей! Избягахме му! Гоше, ма ти си много назад, бе, гоше! Опаля! Давайте да събираме пари. Тук няма нищо. Пишеща машина. Лепенка! Не ключа. Ами, 0,5. Се хилнах. Що не? Кажи като искаш да мушкам ключето. Мушни си го. Не в мен. Ей! Айде, монстре! Яба! Три глав змей, кихна! Теди малко. Нещо ви битна като... Майко ми, помислих си, че Титаник идва. Колко пари имаш, аз имам 500. 260. Аз ти ги оставям. Да, бе, да. А от другите колко имаш? 270. Ай, повече имаш, ама аз купих. Айде, готови ли сте? Обавих ли. Ай, излез от този шкаф, бе. Къде си? А, ти си отишъл на майната си, чакай, бе. Ами аз не знам ти какво правиш. Като някаква принцеска. Ей, чакай ме, чакай ме! Принцеска, що хапа за врата? Ухапи ме. Айде! Изрод! Ела тука! Чакай, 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 чакай! Добре. Каза му да дойде тука и аз го докарах. Видях! Виждам една книга. Аз съм на... Така. 8. Триъгълник 8, да. Опа. Още една книга. Изи. Квадрат 6. Майко мила. Как го доджвам? Аз ще да търся от другата страна. Ти се сети. Изрод гаден. Брат.
То ме надушва! Мозре, не мозре! Аре, брат, вземи някоя книга! Окей, бе! Върти се около мен, как да взема? Безделник! Ослушвам се. Има ли при тебе? Не. Горе! Да, бе, аз така, че... взимам още една книга. Окей, че не го чувам как тропа, бе. И още една. Леле, професионалист. Разбира се. Чакай да си ги заснема. И една няма при мене. Добре. Знаеш какво? Искаш ли да вземеш ти листчето хартия? И чакай, той е при мен! Да! Не, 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 не тичай, не тичай! Брат, той не те вижда! Кога ще го разбереш? Умря ли? Монстър е! Не чувам нищо от говоренето ти, разбираш ли го това? Той беше на 5 см от мен, аз не го чувам. Защо не мъкнеш малко? Видях му ръката и тръгна да бягам на обратната посока и не го чувах на къде отива. Аз съм ти виновен. Да, мъкни малко. Добре. Аз го чувам от... Коли къде си иска? Аз не съм ставал четвърто си затича към мене. Останах след като точка почва да тича. Събрах всички книги. Няма повече. Къде е той? Не ми беше в дядовсната част. Така. Изляй се рада, май. Не го виждам. До мен е точно. Добре, разминахме се. Чакай малко, ти мина пред него и той не те под... Ама той е сляп, ти кога ще го разбереш? Ти се затича точно пред него, не знам сляп ли си, какъв си? Е, ти мина пред него. Ама не тичам, клекнал съм, колко пъти я ти обясня, че трябва да ходиш. Кукът не чиш, то пак те гони. Не те гони, той не те вижда. Сериозно? Това е единственото нещо, с което сега може да ме види, с тази бележка. Така ли? Е, бате, аз не знам. Мислех си, че ако те вижда, виждите си пред не... Оле. Това май беше грешка, нали? Не те ли докосва, ако... Ама аз се затичах. Не видя ли, че станах? Така, чакай да седим комбинациите. Ти виждаш ли ги? Къде е? Не. Нищо не виждам, виждам само гардероб. Да видим дали хората са прави, че когато въвеждам катинара не може да ме убие. Така. Ми аз не виждам така, че. Да, не може. Няма да играм. Тихо! Това е елемент. Аз не... Брат, не си застех комбинацията. Това е за мене. Тип. Добре, разкара се. Ето я комбинацията. Снимам я с телефона си. И сега я въвеждам. Изи. Така. Комбинацията е звезда. 4. След което хикс 7. След което кръг 3. И това нещо е 8. Мале, умрях. Ще откача! А какво стана? Уби ме! Как? Дай играй отново направо. Ма какво стана, защото уби? Еми защото ме уби. Е как те убива? Нали си на ключалката, нали не мога да убия това. Ами така казаха хората от чата, явно не са прави. Иса, айде. Ако ми умреш, ще ти избивам зъбките, разбираш? Бати ти натава. Аз съм надясно. Ей, Исак! Са на други места. Можеш и клекнал да ги взимаш. Брат, нищо няма тук за взимане. Чакай. Не взех една. Браво, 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 добър монстър. Идва.
Къде е? Към тебе, към тебе! Внимавай, не! Върни, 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 върни! Брат, с какви слушалки играш? От левчето ли? Аз съм с слушалки от телефон и го чувам по-добре от тебе. Наистина не знам какво ползваш за слушалки. Logitech. Правиш много тежка антиреклама. Не антиреклама, просто намалил. Така. Аз взех още две книги. Още една книга. Така, сега трябва да ми помагаш. Седи, че идва към мен пак. Добре, аз стоям за книгите, които са на втори етаж. Чули? Мукни! Да ти с**тата, разбираш ли? Няма да игра в тази игра, няма, левкам, чао. Ти си бавно развиваш. Не, ти си бавно развиваш. Аз съм кекнал през цялото време, пич. На майната съм, сега съм до... Буквално отзад, на вратата. Той изтича от стълбите додолу. Той тичаше. Аз, той не ме видиш да просто тичаше към мен. Той просто си тича. Аз играя дулно соло. Абе му акни бе, това да си го оправда бе. Мале, страх ме да изляза. Излезе, махна се. Ама то ме, как ме виждаше? Аз си бях скрил. Мъртва си между другото. А, добре, че има тук масичка, иначе беше тотална смърт. Монстър, искам да ми записваш паролата в... За да ми я диктуваш. Готов ли си? Да, казвам. Стой! За да знам дали имам всичките такива. Записваш ли? Да. Така, 7... Да. 2... 0... Да. 3. Да. 9. Да. Това е. Цялата парола я имам. Ми давай. Не го виждам. Нищо не го чуваш, значи няма притеснение. Ох, мале, тия твои три глави! За той те разчленил, бе, брат! Добре. Аз не знам. Кои чакай първите... малко, аз защо, защо съм умрял там, аз умрях при шкафа. Кои са първите две цифри? 7-2. О, не. Къде е? Не виждам, гледам те тебе в лице. Добре, отивам. 7-2 после? 0-3-9. О, не. О, не се притесняй, няма ти да даде никой. Какво? Тихо! 72039. А, да. Излизай. 72039. Окни. Умрях. Въведи кода. Айде, блят! Блят! Сука, блят! Уау! Айде!
към 52-а стая. Айде! Намери някакъв ултар, от който да ме съживиш. И сам войнат е войн. Не, не. Мале, изтръпнах. Така. Мъртъв войн, си е мъртъв. При всички случаи, така че. Докъде ли ще стигна? Проблема е, че не знам какъв е финалният бос, дори да стигна до там. Ох, мале, видях картините и си викам какво става, какви са тия работи. Така. Доста познати стаи. Я да видим. Опа, грешка. Не бяха победили. Не бяха, бе. Няма нищо по-скучно това да гледаш маска. Мали, навънка градушка, човек. Това не е градушка, бе. Шашен. Не знам, но нямам фенерче. Дърпам това. Продължаваме насам. 55-та стая! Брат, ще стигна до 100! Вярваш ли ми? Брат, не ти вярвам, защото няма да стигнеш. Обещавам ти сега след 2-3 стаи ще стане чудо и няма да мога да правиш нищо. Еми то вече май стана. А къде съм? Майко, не виждам нищо. Ако няма прозорец пред екрана си, ще я да ти казвам къде си. Някъде псътна! Брат, Саш ми... Не. Ама е гигантско псъткане такова, той е големичен. Не знам, но... Ама се върнах. Какво направих аз? Свет на стаята, добре. Как го постигнах това нещо, не мога да разбера. Оу, не. Пак нищо не виждам. Така, те стаите... Оу. Ох, мале, мале. 60-та! Ай, умри, бе. Не! Не, без мен, махай се, умри. О, фенерче. Така. Са, хора, видяхте кой ме спъва и кой е проблема, нали? Видяхте го? Да, моля ти се, то бъгна пред... Нусен. Монстъре. Просто си признай, че си по-слаб. Предните пъти кой оцеляваше? Повече. Ти умираше тогава, аре мук. Аз умирах, защото действах повече от теб. Не е вярно. Не. Тогава аз събрах половината книги. 90% от книгите, не половина. Така, кой идва? Както си това го ти успя. Ти просто знаеш как да работиш с кода. Така. Ева се, пъти аз ще го мисля. Поп. Вече сме на 64-та. Няма как да успеш да стигнеш до 80-та, да знаеш само. До 80-та ще стигна, ама... Проблема е финалната. Представаш ли си сега да го мина? О, не, това е много бързо. Не е бързо. Сега, пак черньо. Абе, яко лице, това че това е безучливо лице с зъби. Абе, има си очи. Няма очи, видях го. Той е магла. 68-ма, 69-та! Мале, тук вече се съсипаха. Той е зелен. Не. Зеления мига два пъти. А то мигна два пъти, епич. Така. Сега. Трябва ключе да намериш. Не, аз ще читна. Шперца. Не! Чу ключа, ето го. Изи. Тука ли е? Идеално! О-оу. Ей, сега вече може и да читна. Там, но. Погледай си. Аз се услушвам. Да, брат, то на тука сега е бахти елементарното, но никакъв проблем няма да го мине. Къде? Свали ми половината хелт. Мизерник! Не, значи си рип. Много бързо, човек. Много бързо ми би битна на лицето. Къде е та ръчка, бе? Не бе, не пали. Тос пък. Айде 73-та! Не се радвай, Васи. Прав си. Не бързай с радването. Щом ме няма, значи няма да успееш, така че просто не се радвай. Трябва ми хил.
Проблемът е, че финалния бос не сме го разучили ние. Не съм вярвал, че ще стигнем до тук. Не съм го разучил. Мигнат три пъти. А, не знам какво значи. Очи. Не. Може би зелен? Да. Пак е черньо. Тъмно син. Тука. За тебе пискат и го гледай се. Брат, чух! Ма, ще хапа, ако не го видиш. Еми, нямаше го! What? О, айде 80-та става идва. Кво е това? Следващия бос. Следващия бос, конюшна. Какво става тук? А, не. Отвънка си, не. А, не, не си отвънка. А, не, отвънка си, вот. Какво става тук? Това училище на Хари Потър ли е? Не знам. Трябва да излезеш отстрани и в храстите, може би ще има нещо. Виж, че си... А, чакай, what? Да се отвори. Ей, може сега 80-та. Нек... Ма някаква трудност, няма ли да ти даде? Трябва да събера всичко живо сега. Да бъда подготвен и да се хилна по възможност. Човек, ви следващия бос, кой е, мора ти се. Върни се в парка. Ще видя. Дорс. Лепенка. Така, хилнахме. Значи босът е на 80-та врата. Значи е сега. И какъв е босът? Е пак тичане. А, добре. И на стотното е пак същия бос, който беше в библиотеката. Пак е в библиотеката, така ли? Само е на по-труден терен. Като се наближиш до него ще кажа. Ти на коя става си? Точно на 80-та. Еми сега ще потичаш малко, мисля, че малко по-труден терен, а просто... Постълби, смисъл? Еми ще си постълби? А не, ти ще видиш, стълбиш, ще отидеш към тях и той ще се спълне там и после ще почнеш да бягаш. Това се скриеш от него шкаф, поне това така прави. О, това е по-дълго. Чакай, значи накрая трябва да се скри от него, а не да бягам. Да, да, да. И той ще те търси. И... И ще почне да те надушва и ще трябва да правиш това със сърцето. Добре. Общо дето ще си играеш на края на Outlast. Аха. Трябва да те... Да те загуби и после да излезеш от една врата. Горе по тъл. Майко. Минеш по мен. Ох, майко! А, минах 80-та стая обаче. Значи скоро ще ти пичам. На 82-а. Ето това, ето са тук ще. Ох! Салам алейкум! Да видим. О, ти той се връща. Елевейтър пауър, тук ще запуска сенсорите. Умрях! Жив си, бе. Брат, обърках първата врата, разбираш ли? Ето не е близо, аз да се не бая. А, много е назад, виждам. Чува ти се, че е близко, но е толкова назад, че няма. Сано! Е, бе, аз го виждам, то беше на три врати за тебе. А той наобщо ти го прави да бушуваш, така че е близко. Това се накрая има код на асансьора обаче. Който е по-сложен. Трябва да запомниш една определена код. Абе, брат, не ме гони! Спря! Ще отвърши. А, аз ти говоря за последната стопната стая, бе. Обаче се опарих на огън. Или не знам къде. Някъде се опарих много тежко, без да искам. Аз си мислех, че ми говориш за тоя, бе, човек. Не. Оф, ти само ме наплаши. Накрая толкова като го гледа, просто трябва да нацели каква е подредбата на всичките ключове. Смисъл? Общо, дето научваш. Научиш кое е първо, кое е второ, кое е трето и така, като сбъркаш ще ти се разстартират всички. Но трябва първо да минеш през оная част от чудо. Това е зеления. О, да. Тапанар! Тапанар! Не излизай от зеления, бе, Копер! Защо излезе, бе? Защото той се връща два пъти по принцип! Това, което той прави е... Минава пред тебе и се връща веднага. Тогава трябва да излезеш, за да си разстартираш шкафа. Веднага излизаш, след като се върна втория път, влизаш пак и тогава мина пак два пъти и тогава си свободен. Аз напуснах веднага, щом мина. А де, ама той се връща, ти трябва след като се върне тогава да излезеш. Не, само веднъж се връща.
Отива до края и се връща. Връща. Отива до края, връща се. Излизаш. После пак се връща, потръгва си и тогава си свободен. Не, напротив. И после може би още един път идва и пак човек нещо. Минава с... като черния е, само че се връща. Да, защото би бе, всека знаеш как се минава. Аз нали съм го... нали то го оцелях един път. Аз едно също не съм го оцелявал. Еми тогава нали знам какво направих, аз обаче излязах. Аааа, забораме душата! Не! Мале, направо ще се гръмна. Ей, това накрая не знаех, че толкова бързо ще тръгне да се връща и ме уби. Стигна до 93-та стая. Нищо, следващия път сме до 100-ната, обещавам ви. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още не забравите, разшупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да не седите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до скоро!